Сега, днес председател за Комисията по правилник. Благодарение на техни величества избрахте заедно с ДПС и с ГЕРБ председател на комисия. Да кажа на най-видния подполковник, че той седна току-що ритуално в скута на Пеевски и го обслужи. Да знае. Нека първо да обясня за днес какво се случи. Гласувахме за временната комисия, която трябва да се занимае с правилника, или да го потвърди, или съответно някакви допълнения и изменения. Имахме два избора. Едното е на Възраждане, другото е на ГЕРБ. Сега, доколкото видяхме, проверете, ако искате да видите, че Възраждане гласуваха против собствения си кандидат. Имаше такива депутати. Защо тогава упрека пред нас, кого сме подкрепили? Трябва да има правилник на Народното събрание, защото той не може да съществува без правилник. Плюс това тая комисия е временна. Става въпрос само до приемане на тези новия правилник, по който ще функционира. Не разбирам тази хистерия от страна на ръководството на Възраждане, не всички, не мога да кажа, че всички се реагират така, но факта, че депутати от парламентарната група на Възраждане гласуваха против собствената си кандидатура, трябва да ви говори някои неща.